аз съм удивена какво може Excel в интерес на истината. Очаквам следващата версия, може и кафе да прави. Със сигурност обаче ще видим още едно нещо, което Excel може. И това по-скоро е в ролята му на клиент. Ролята му на клиент към сървърите, с които ние работим и с които обработваме голямо количество данни. Сървърите, в които са базите от данни, т.е. ние сме онези, които не дават достъп до базата, онези, които създават проблеми, когато трябва да анализирате данни изобщо. Стоим от страната на сървърите за бази от данни, но в същото време наистина съм удивена от начина, по който Excel се развива в областта на клиентската част към Business Intelligence решенията. Колко от вас знаят какво означава Data Mining? Малко от вас. Добре. Значи съм на правилното място и в правилния момент, защото това, което ми се ще да направя днес при вас, е да ви разкажа малко за това какво стои след Business Intelligence и след анализа на данни, всъщност, който видяхте допреди малко. Анализа на данни, който видяхте допреди малко, си е класическият descriptive анализ. Тоест, какво се е случило с нашите данни, какво се е случило в нашата компания. Какво се е случило в последните няколко месеца, какво се е случило в последната една година, какви са key performance индикаторите, т.е. показателите за движението и състоянието на тази компания. Това, което обаче искаме да направим от тук нататък, като една следваща стъпка, е да изберем какво ще се случи. И не говоря да хвърляме боб, нито пък говоря да въртим разни кълбета. Въпросът е да подходим наистина с въпрос какво ще се случи, подплатен от нещо много по-сериозно. И зад това стои всъщност много математика, много статистика, много алгоритми, които ще се опитам да поупростя в рамките на 30 минути. И да ви покажа наистина какво бихме могли да свършим с Excel, при условие, че добре се разбираме, да кажем, с няколко дейтабейс администратора. В областта на data майнинга, всъщност, data майнинг, predictive анализ, machine learning, изобщо всички тези заклинания, които в последно време чувате, са нещо, което е следствие от развитието на технологията от една страна и второ от тяхната достъпност. След като можем да направим такъв тип анализи, predictive модели в Excel, значи нещата са достъпни. При това са достъпни в един много приемлив и много добър сценарий, който можем да използваме в ежедневната си работа като аналитици на данни. Ключа към успешното развитие на една компания е да се учи от собствените си грешки и естествено, ако може и от грешките на другите, но това малко трудно се случва. Поне можем да видим какво имаме, какви данни сме натрупали досега, с какво сме работили, как сме работили години наред. И това са данните на компанията, които са съхранени в нашата база от данни. Било то в CRM, било то в ERP система, било то в финансово счетоводна система, каквото решите. Там има данни. И тези данни трябва да се използват. Да се използват така, че да ни дадат отговор на въпроса какво евентуално ще ни се случи от тук нататък. Data майнинга, за разлика от Business Intelligence като цяло, т.е. descriptive анализ, за data майнинга е predictive анализ. Това е exploring data, само че с средствата на машините. Защото ние в голяма част можем да си направим data майнинг сами. Ще ви покажа един пример, в който можем на лист хартия да си направим един страшен data майнинг. Въпросът обаче е, когато става дума за много важни бизнес решения и когато става дума, например, за организиране на мейлинг кампания към всички наши клиенти, които потенциално ще закупят един продукт, тогава може да си представите, че тази мейлинг листа трябва да бъде изключително прецизна, защото това са средства, инвестиция, която ние правим. Тя трябва да е целенасочена и да си заслужава. Тоест да имаме един добър хит от това, от тази мейлинг листа, от тази мейлинг кампания. Data майнинга всъщност са един предиктив анализ на данните, които ние имаме с
използването на множество алгоритми. И идеята е да стигнем до резултат, който да ни помогне във взимането на бизнес решение. Това са резултати, които подпомагат маркетингови кампании, това са резултати, които подпомагат решения стратегически, на къде да насочим компанията си, на къде да насочим усилията си по отношение на инвестиции или усилията си по отношение на това, на къде влагаме пари за развитие на пазара и прочее. Всъщност, нищо кой знае какво не стои зад това. Няма магия тук. Има много сметки, има много неща, които трябва да имаме предвид и да вземем предвид, за да стигнем до това да работим с data mining свободно. Всъщност data mining или така наречения data science може да отговори просто на 5 въпроса, не повече. Толкова е просто. 5 въпроса са тези, които виждате. Това А ли или Б? Ми. Колко е странно поведението на нещо си? Колко е изключително то? Колко в някаква област, изобщо колко градуса ще е утре, колко ще се увеличат акциите ни на стоковата борса, изобщо въпроса колко. Въпросът как са организирани данните, какви са шаблоните в тези данни и какво да направя от тук нататък. Всъщност, data mining или машините, които работят или обработват данните в тези алгоритми и с използването на тези статистически алгоритми, са като блендър. Тоест, зависи какво ще им подадете, какво ще натъпкате в блендъра, това и ще получите накрая. Демек, данните са наистина много важна част от това какво подаваме на тези алгоритми. Или за да получим наистина нещо използваемо накрая, трябва да имаме предвид няколко фактора, няколко неща. Първото нещо е данните, второто нещо са алгоритмите, защото ние избираме какви да са те. И на трето и не на последно място, всъщност, как точно, каква е рецептата? Как точно да го забъркаме този бъркоч на края? Какво ще получим на финала? И дали това е нещото, което ни е необходимо? Това А ли или Б? Това са всъщност групата, поредицата от алгоритми, наречени classification алгоритми. Какво означава това? Ами, например, по-добре ли ще е за новогодишната си кампания да предложа 5% дискаунт на продукта си или да предложа 20 лева талон за намаление? Кое ще работи по-добре? Клиентите ми, съответно, дали ще купят продукта или няма да го купят? Или тези точно клиенти в тази точно група ще купят ли моя продукт? Да или не? Това са всички алгоритми, които обработват данните ми и са в групата classification алгоритми. Classification алгоритмите са статистически алгоритми от рода на Decision Tree и съответно, примерно, Time Series. Това са алгоритмите, които са вградени в продуктите на Microsoft, включително в анализи сервисес, т.е. сървъра, който ние използваме за публикуване, обработка на данни и публикуване на модели, към които можем да се вържем с Excel. Следващия тип алгоритми или следващия въпрос, на който може да отговори data mining, това е доколко, какви аномалии има в нашите данни. Например, колко от вас са пазарували онлайн с кредитна карта? Exactly, всички. Значи, представете си, че вие обикновено пазарувате книги онлайн с кредитна карта и това е вашия usual behavior. Оттам нататък обаче, в един прекрасен миг, вие пазарувате или си купувате ламбурджини, дай Боже всеки му, нали, толкова в кредитната карта, вие си купувате ламбурджини и искате да бъде доставено следващата седмица, еди къде си. Това е странен behavior от ваша страна. И банката го разпознава веднага. И със сигурност няма да ви позволи да си купите ламбурджини, в преусловие, че до сега сте си купували само книги. Не, че двете са несъвместими, ама някак си са съвсем различни. Това, всъщност, това поведение се анализира непрекъснато. Това е така наречения fraud detection, който всяка една банка при пазаруването онлайн и изобщо при онлайн транзакциите използва.
Това е логика, която анализира данните, така че екстремностите да бъдат веднага изолирани и да могат съответно да се, да се комуникират по съответния начин. How much, how many? Това са всъщност групата алгоритми, които се използва най-често. И използват се най-често, защото са така най-ясни, едва ли не. Тоест, тук имаме линейна регресия, тук имаме всички статистически алгоритми, които отговарят на въпроса колко. Колко градуса ще бъде следващата седмица? Колко точно ще се повиши моите акции на стоковата борса следващата седмица? Това са въпросите, които ние задаваме към нашите данни. Използваме съответно регресионни алгоритми, за да отговорим на тези въпроси. Тези регресионни алгоритми, колкото и да ви изглежда странно, работят в Excel. Така че всъщност това е нещо, което ще видите след мъничко. Следващия въпрос, на който отговаряме с Data Mining, това са групите. Какъв патърн имате? Каква схема? На какво отговарят? Как може да се групират вашите данни, без да усещаме това? Тоест, ако вие гледате вашите данни, това са, да кажем, 50 000 реда в Excel, разделени съответно на 10 колони, и това са характеристиките на вашите клиенти, които пазаруват от вашия магазин, то със сигурност няма да забележите с просто око как тези клиенти се групират. Например, кои от тях пазаруват няколко неща заедно. Ако сте пазарували в Амазон последно време, със сигурност сте забелязали, че като купите нещо, той ви дава, ами те, които купиха това, знаеш ли, че купиха еди какво си? Всъщност това е точно динамично онлайн анализ на вашето поведение, включително и анализ на това в какъв клъстър попадате, в каква група попадате. Групирането всъщност означава анализирането на зависимостите между данните и съответно групирането им така, че те да ходят заедно. Нещо, което ние няма как да направим с просто око. И последния вид алгоритми, на които Data Mining дава или които използва, това са алгоритмите, които се използват в Machine Learning. Това заклинание е наистина съвсем ново. И идеята му е всъщност всички това, което чувате, автономните автомобили, примерно, това да роботчето, дето чисти вкъщи. Нали, всичко това са машини, които са обучавани. Обучавани в определен вид поведение. И това поведение всъщност е на принципа на наказанието и на поощрението. Колкото и да ви звучи странно, но всъщност това е и вдъхновило в последствие алгоритмите, които са разработени в тази посока. Тоест, всяка машина се самообучава на базата на реакцията, която има, когато направи някаква крачка. Например, ако автономният автомобил всъщност спре или достигне един светофар, на който има жълта светлина, който свети жълта светлина, трябва ли да натисне гъста и съответно да тръгне напред или трябва да спре? Нали, това е нещо, което винаги ще бъде под въпрос и съответно в тази точно област нещата се решават в поредица от алгоритми и самообучаващи се машини, които генерират данни нон-стоп, те се анализират динамично и в крайна сметка виждаме това, което виждаме в момента на пазара. Говориме за данни, да се приземим и да стигнем до Excel. Говориме за данни. След като говорим за данни, значи и говорим за анализи, всъщност тук стигаме до нещо много, много, много важно. Какви съставки слагаме в нашия блендър? Какви са данните, които ни трябват? На какво трябва да отговарят, за да имаме един добър анализ, за да направим един добър анализ и за да направим един добър prediction, една добра прогноза? Данните, които трябва за които трябва да се погрижим като вход, трябва да отговарят на тези четири условия. Първото условие е данните да са релевантни. Какво означава това? Ето ви един пример. Представете си, че имам в една таблица събирам следните данни. Цената на млякото в кварталния магазин. Показателите на Red Sox за вкарани голове. И на база на тия две колони искам да изчисля количеството алкохол в кръвта ми. Успех!
очевидно това няма да ми свърши никаква работа. Да, за да мога да направя прогноза изобщо, трябва данните ми да са релевантни. Тоест, за да мога да изчисля блуд алкохол, очевидно ми трябва нещо по-съществено. И това е колко тежа и колко съм изпила, нали? Всяко нещо си има причина. Следващия момент. Данните ни трябва да са connected. Connected данните означават, че не мога да имам данни, които всъщност са празни места в моята таблица. Тоест, трябва по някакъв начин празните места да ги изолирам, да ги премахна. Когато работим с data mining и подготвяме сорса на данни, тогава е необходимо ли обикновено колоните, там където имаме празни места или nulls, обикновено ги премахваме като записи, за да можем да оставим само данните, които са connected. В този случай няма как да изчисля съответно вариант на какъв ще бъде рейтинга на един бургер, при условие, че половината ми данни липсват, съответно. Тоест, трябва да ги имам в техния connected вид. Данните трябва да бъдат акуратни и прецизни. Това са, например, какво означава това? Ето примера в тази посока, това значи акуратни данни. Тоест, те са близо до целта и са общо взето групирани на различни разстояния от целта, но все още се водят акуратни. Всичко останало, съответно, е нещо, което най-вероятно няма да ми свърши работа по отношение на един добър анализ. Данните, които ми трябват, за да направя добро прогнозиране, трябва да бъдат достатъчни. Това би стояло много добре в хола ми, обаче не е достатъчно, за да реша, че ще отседна в този хотел на третия етаж. Тоест, за да мога да взема решение, ми трябват достатъчно данни. За да мога да разчитам на прогнозите, за да мога да разчитам на модела, който правя върху данните, те трябва да са достатъчно. С други думи, представете си, че искам да предвидя кои точно характеристики на клиентите са важните, за да мога да се фокусирам върху тях и които влияят на това дали ще пазаруват от моя магазин или не. Например, това може да са жени между 20 и 40 години, които имат деца, които имат една кола, да кажем, живеят семейство с една кола, и те са най-вероятните мои клиенти. Само че, за да кажа това със сигурност, трябва да имам натрупани поне няколко години с данни, да събирам характеристиките на клиентите, които са купили или не съответно от моя магазин, за да мога на базата на тези данни да създам модел, който модел съответно да използвам в последствие като поведение на данните, които те първа влизат при мен. Така че аз ви казах, магия в това няма. Нямаме кристална топка. Всичко това, което правим като предиктив анализ, разчита само и единствено на това какво му сложим в блендера. Какви данни имаме. Много често, всъщност, трябва... втория въпрос, който имаме, който трябва да решим, е как задаваме въпроса към данните. Какво точно правим с тези данни? Какво искаме да постигнем? Имаше един вид на времето, когато аз постъпвах в Microsoft, беше много популярен. Може би и сега е. В един самолет летял над Редмънд и паника на борда, не знаят къде са, системите не работят. Съответно, звънят и казват, трябва да разберем къде сме. И в Microsoft ми казва, ми в самолета. Нали, хубаво, въпросът е вярно, но абсолютно безполезно. Затова, когато задаваме въпрос към данните, всъщност не можем, например, да зададем въпроса, какво ще стане с моите, с цената на моето Volvo следващата седмица. Ми, отговора може да бъде, ако имам джин от бутилка, да кажем, може да бъде, ще се промени. Окей, това не ми върши работа. Очевидно не съм задала правилния въпрос. Тоест, правилният въпрос би могъл да бъде с колко ще се повиши, съответно намалят
стойността на еди какво си следващата седмица. Така че, когато говорим за prediction, трябва да сме много внимателни в това как формулираме въпроса, защото това е важно. Защото това определя какъв алгоритъм ще използваме. Дали това ще бъде регресионен алгоритъм или дали ще бъде класификационен алгоритъм. Това решаваме ние. Понякога формулирането на преформулирането на въпроса е ключът към правилния анализ, към добрия анализ. Ще ви дам един пример, след което ще мина естествено към Excel, за да видите как стоят нещата там. Или какво ни дава той като възможности за predictive анализ и като клиент, съответно на анализа services, където можем да съхраняваме допълнително модели, готови модели на данните. Представя си, че имам следния сценарий. Току-що съм наследила 1,35 каратов диамант от моята баба. И искам да разбера колко струва. Трябва да задам един много добър въпрос, за да мога да разбера това. И въпросът е колко струва да си купя един, еди колко си, 1,35 каратов диамант. За да мога да дам отговор на този въпрос, трябва да имам достатъчно данни. Влизам в един магазин за диаманти с едно лище и едно химикалче и започвам да описвам съответно каратите, цената. Данните са ми релевантни, актуални, акуратни, connected, ами да кажем, че са достатъчно. След което започвам да ги нанасям цена, карати цена, съответно, на диаграма. Каква ми е целта? Ето ги. Това са моите данни. От тук нататък всъщност целта ми е да постигна модел, да направя модел на данните. Моделът на данните е твърде опростен. Той е ето тази линия. Представете си, че това е един вид, гледате, анимация, нали, на картун, която е много, много опростена. Проблемът на тази линия е, че всъщност тя не обхваща всички точки. Но поне ми дава някакъв тренд. Тази линия всъщност представлява моя модел. Съгласно моя модел, съответно, ако дръпна чертата нагоре и надолу, ще видя, че този 1,35 каратов диамант струва 10 000 долара. Това е хубаво, само че имам нещо още тук, което пропускам. Имам отклонение, имам вероятности. Имам it depends, нали, консултантски отговор тук. За да мога да си гарантирам голяма доза увереност в отговора, изграждам confidence интервал, който да обхване голяма част от точките, които са около моята линия. Така виждам, че всъщност този диамант по-вероятно, много вероятно е да струва 10 000 и супер ще, ако му взема толкова, но има вероятност, т.е. имам интервал, в който тази цена може да варира. И това е всъщност току-що, това, което току-що направих, е всъщност да създам Data Mining модел, базиран на линейна регресия като алгоритъм, който ми дава отговор на точно определен въпрос. Както видяхте, затова не ползвам нито Excel, нито сървъри, нищо. Направя го с молив химикал. Тоест, тук. Представете си обаче сега, че в фактора цена влизат много други характеристики на този диамант. Като например, как е шлифован, откъде е дошъл, какъв му е произхода, каква му е формата и какво ли не още. Представете си, че факторите са не просто карати, ами още 50 колони, 50 атрибута. Представете си също, че данните не са 10-15 записа, ами са 10-15 хиляди. Тогава със сигурност лист и химикал няма да ми върши работа. Тук е в момента, в който трябва да реша каква технология да използвам, за да мога да направя такъв prediction. И технологията, която мога да използвам, всъщност се нарича Excel. Всъщност не. Excel представлява част от тази игра.
Excel представлява част от тази технология. Excel представлява една част от пъзела, който е необходим да имаме, за да можем да направим наистина солидни, практически използваеми предиктив модели в организацията. Как стоят нещата в Excel и защо Excel е част от пъзела? Защото всъщност Excel е клиент в така наречения клиент-сървър интерфейс или клиент-сървър архитектура, която имаме и която имплементираме в организацията. Например, имаме сървърска част, в която всичките тези модели са събрани на едно място, но ние като data аналисти можем да се конектнем към сървъра, да се вържем към сървъра, да използваме Excel абсолютно пълноценно, без изобщо дори да имаме някакво касателство с сървъра в ежедневната си работа, но пък да ползваме всички тези, целият този интерфейс от страна на Excel. Това, което имаме всъщност, е така наречения add-in, Data Mining add-in за Excel, който ни дава възможност точно да вържем Excel като клиент към Analysis Services Server. Какво имаме в Analysis Services Server? В Analysis Services Server нашите администратори, ето го, нашите администратори всъщност са публикували, или нашите девелопери, са разработили модели, които са публикували на сървъра и ние можем да ги ползваме. Тези модели са част от база, тези модели вече са готови, те използват точно определени данни в началото, но ние можем да ги приложим върху наши данни. Можем да се вържем към сървъра, да използваме този модел и да го приложим върху нашите данни. Този модел може да бъде класификационен, примерно за прогнозиране на поведението на клиентите. Може да бъде да планираме продажбите от тук нататък за следващото 3 месечие, да кажем. Тоест всичко това, което изисква планиране и прогнозиране, можем да го направим с посредством тази връзка от Excel към Analysis Services. Аз обаче няма да ви говоря за Analysis Services. Връщам се обратно към Excel. Всъщност в този Data Mining тук, който виждате, имаме няколко много важни неща. Първото важно нещо ще започна с Forecast или с планиране или прогнозиране на продажбите. Първо, виждате, че тук имаме няколко неща. Всъщност, тук са алгоритмите, които можем да прилагаме върху нашите данни. Алгоритмите, които Excel ни предоставя за данни, момент, само сега ще зумна, за да го видите по-добре. Ето ги. Са тези, които току-що ви споменах. Тоест, алгоритми, които правят класификация на данните, алгоритми, които правят групиране или кластериране на групи. Всичките тези алгоритми, които виждате тук, всъщност могат да бъдат приложени върху данни, които стоят в Excel, или върху данни, които импортвате от някъде другаде, или върху данни, които всъщност взимате от сървър, съвсем друг сървър, към който имате достъп. Ето ви един пример. Тук имам данните за продажбите по години, месеци в Европа, Северна Америка и Пасифик. Данните ми стигат до тук, да кажем. От тук нататък искам да направя някакво планиране и прогнозиране на тези данни и за това тръгвам да избирам Forecast алгоритъм. Forecast алгоритъмът разчита на така наречения Time Series, за да може да ми доизгради картинката, базирайки се на всичко това, което ви обяснявах за диаманта преди малко. Тоест, от тук нататък всъщност, единственото нещо, което ми трябва, е да дефинирам рейнджа на данни. Дефинирайки рейнджа на данни, ще кажа така, само секунда, опитвам се да го направя така, че да го виждате по-добре. Ето го. И от тук нататък всъщност, това, което ще видим, е директно калкулиране на алгоритъма в момента, като year month ми е всъщност периода, т.е. timestamp ми е year month. Правя този алгоритъм, рънвам го и виждам резултата. Това е планирането и прогнозирането, което виждате веднага.
Ето го, това е. Тоест, в следващите няколко месеца, нещата по отношение на продажбите ще стоят ето така. По региони. Това ще бъдат продажбите в Норд Америка, може би в Европа нещата стоят малко неприятно, но това са, ще трябва да ги преживеем по някакъв начин, а така ще стоят продажбите в Пасифик. Това планира и прогнозира всеки следващ месец, тъй като данните ми са по месеци. Това може да го копирате в Excel, къде другаде, и съответно да го видите или да го покажете, или да го включите във вашите отчети, във вашия PowerPoint. Имайте предвид, че всъщност всеки един от алгоритмите, с които работя тук, са алгоритми, които разчитат на конекция към сървъра. Конекцията към сървъра я дефинирам предварително. Тоест този адин, независимо, че работи в рамките на Excel, той със сигурност иска конекция към сървъра, защото използва алгоритми оттам. И когато вие правите или създавате алгоритми тук, съответно ги публикува на същия този сървър. Казах ви, че ще трябва да имате така добра подкрепа от DBA-ите, което... Имам въпрос само, защото аз не съм си играла много с това нещо. Може ли резултата, който току-що показа в чарт, да го имаме като value, като продължение на таблицата? Да. Супер. Значи, тогава обаче не работя с сървъра. Значи, това, което трябва да знаем всъщност, когато работим с тази част на Data Mining на Excel, е, че всичко това, което правите ето тук в Data Mining, изисква конекция към сървъра и апдейтва моделите на сървър. Тоест, правите нови модели, правите нов Data Mining структура, използвате други алгоритми. Това, което може да направите обаче, е имате още един бутон, който още едно меню, един вид, което се казва Analyze. За Analyze работите локално в Excel. И там имате съответно Forecast. В този форкаст вече казвате в детайли на базата на този работен лист добавими точни стойности по отношение на форкаста и по начина, по който, понеже го пожелахте, нали, както се казва, ето как изглеждат нещата. Значи тук имам съответно таймстамп. Таймстамп е year, month. Казвам периодичност на данните. Периодичност на данните ми е monthly. Искам за следващите 5 месеца да генерирам стойности. Рънвам това. Използвам същите алгоритми, в крайна сметка. Само секунда. Използвам същите алгоритми. Ето ги. Но това са данните за следващите 5 месеца. Тук обаче вече имам нова таблица в Excel, имам и новите данни за тези 5 месеца. Тук не работя с сървъра. Имам Forecast Report, който е същия, защото използва същите алгоритми, но е в Excel. Още нещо, което е интересно в този случай. Казах ви, че имаме, много ни е важно да подготвим данните. Важно ни е да подготвим данните, защото... Пуснете връзката. Важно ни е да подготвим данните, защото от това ще зависи какво ще имаме накрая като резултат. Ето как изглеждат нещата по отношение на подготовка на данните. В Excel имам, връщам се към кейса, в който имам няколко много важни неща да реша и да планирам и прогнозирам. Това са ми данните за клиентите, които са купили байкове от мен. От моя електронен магазин, да кажем. Това са данни, които са готови. Не са много, около 7000 записа са. И на базата на тези данни искам да разбера, искам да изградя модел, който ще ми позволи, когато дойдат нови клиенти, на базата на характеристиките на тези клиенти, да преценя кои от тях ще купят или няма да купят байк съответно. За тази цел имам така наречените два сета. Единият е тренинг данни. Казах ви, че всъщност тренинга е нещо, което е много важно за модела. За да можем да изградим наш модел, трябва да имаме алгоритъм, да си изберем алгоритъм, плюс да имаме тренинг данни. Всъщност тренинг данните на практика изграждат нашия модел и оттам нататък в нашия модел, например,
се знае и ще се знае, че факторът early income, да кажем, е директен, т.е. той има директна корелация с това дали ще си купи клиента от мен или не. Тренинг данните са точно това, което изгражда модела. Затова те трябва да са много чисти, те трябва да са много добре организирани, подбрани и да отговарят на тези четири характеристики, за които споменах преди малко. От тук насетне ще създам един... ще използвам Classify, което е всъщност класификационен алгоритъм, с идеята да разбера или да изградя модел, който ще мога да използвам с цел да видя кой от факторите играе най-голяма роля при взимането на решенията на мои клиенти дали да купят или не въпросните байкове. От тук нататък, това, което трябва да направя, всъщност да кажа Data Range, да направя този Data Range адекватен, директно тук ще работя. Така, имам една колона, която е Bike Buyer, която обаче няма да бъде част от анализа. Ще анализирам Bike Buyer, тук е инпута, който имам. В инпута всъщност слагам колоната, която ще се анализира. Искам да видя... Само секунда, че връзката ми отново спира. Искам да видя дали или как ще се отразят всички тези колони като input на съответно decision-а yes или no като bike buyer. Ето как изглежда това. Така. Последен опит. Добре. Обикновено част от данните се използват за тестване. Ето го модела. Процесинга на модела означава обработката на всички тези данни, аплайването на алгоритъм към тях и това е резултат. Според този модел, първият фактор, който оказва влияние на решението за закупуване, е възрастта. Тоест ще трябва малко да почакам, за да си купя колело, очевидно. И за да посъдя домати в градината. Е, какво да правиш се? И следващия момент е този. Смисъл, следващия фактор, това са всички кейсове. Това са кейсовете съгласно модела, при който в моя случай годините играят най-голяма роля като решение или като фактор за закупуването на колело. Това са обаче... Това е варианта, в който аз работя с мои данни, а сега за финал ще ви покажа и всъщност същото нещо, само че обработено с много повече записи, много по-изчистени данни, което стои на сървъра като модел. Тоест Excel-а изцяло и чисто като клиент. Всичко това, което можете да направите тук, все още е валидно. Тоест вие можете да създадете собствени модели, може да си добавите собствени data mining структури, но като цяло голямата роля на Excel в този случай е да може да бъде наистина адекватен клиент към сървъра, на който тези модели са публикувани. В този случай имам модели, които вече са направени на сървъра и те разчитат на наистина на много повече данни. 10 пъти повече данни има, които са обработени и в резултат на това, вижте как изглежда Decision 3 накрая. Decision 3 вече изглежда почти по същия начин, но само почти. Ето факторите тук. При този сценарий факторите са ми следните. Съгласно корелацията или изчислението на зависимостите, тук имам няколко зависимости, които са важни като фактор за закупуването на колелета. Можете ли да отгаднете коя от тях е най-важна, т.е. най-тясно свързана с това дали да си купя колело или не? Добре, хайде да видим. Почваме да ги елиминираме една по една. Най-малката зависимост е education. Добре, няма значение какво образование имам, за да карам колело. С това мога да се съглася. Следващото е дали съм owner, house owner или не. Окей, добре. Следващото е
Тук обаче вижте модела къде отива. Виждате ли? H тук вече е тотално различно. Тоест, то не е в такава корелация, която беше при моя модел, в който имах много по-малко данни. Тук нещата са доста по-прецизни. Следващия момент махнах професия, махнах брой деца, махнах дистанция от работа, значи колелото не ми служи за придвижване, очевидно, поне на повечето купувачи на колелета. Остана брой коли, домакинството и годишен доход. Кое от двете? Според този модел, колите са всъщност най-големия фактор. Тоест колко коли имам вкъщи и защо решавам, очевидно при две коли вкъщи, мога да реша да си купя колело. Ми, да, смисъл, това е един добър вариант. Ето ви как изглежда това по отношение на Decision Tree като финал. Тоест, съгласно този модел, аз мога да видя, че всъщност най-вероятните купувачи в моя онлайн магазин са тези, които имат две коли, които имат ето този доход, над толкова. На това му викат Middle Age Men in Lycra. Тоест, тези, които наистина са докарали до там, както се казва, да си купят колело и да се кефят на почивката си. От тук нататък, разбира се, с Excel може да направите чудеса по отношение на предиктив анализа. Можете да кажете, имам еди какви си характеристики като нови клиенти, дай ми вероятността, в която през модела, като минат тези данни, да видя кой от клиентите, каква вероятност има да си купи нещо при мен. Това е наистина много тясна зависимост с сървъра, но така или иначе, без Excel в този случай не мога да направя кой знае какво, защото на сървъра реално нямаме такъв тип тулове като клиентска част към Excel. Както се казва, enjoy и успех ви желая. Благодаря ви за вниманието.